Живеем във време, в което все повече хора търсят любов, но все по-трудно я намират. И в същото време все по-често губят това, което вече са изградили. Аз съм Станислав Йовков, адвокат от Пловдив и помагам на граждани и бизнеси по спорове и съдебни дела. Статистиката в България, която прочетох, е, че въпреки че на годишна база се изключват между 20-25 хиляди брака, в същото време разводите, които се регистрират, са 9-10 хиляди. Това означава, че значителна част от браковете завършват с прекратяване. Паралелно с това расте и броят на хората, които живеят сами въпреки желанието си за връзка и семейство, и тези, които трудно създават стабилни партньорства. Аз самият вярвам в стойността на трайната връзка, защото семейството си остава една фундаментална ценност. Когато все пак се стигне до развод, законът дава ясна рамка по исков ред или по взаимно съгласие. При развода по взаимно съгласие съдът не издирва мотиви в такава пълна степен, но съпрузите задължително представят споразумение, което касае последиците от прекратяването на брака, а именно относно децата, родителските права, издръжката, ползването на семейното жилище, фамилното име и така нататък. Макар че законът вече дава по-ясна възможност за съвместно упражняване на родителските права, в практиката съдилищата често постановяват по обичая си решения, при които родителските права се предоставят основно на единия родител, обичайно майката, особено при по-малки деца. И това нерядко води до усещане за несправедливост от другия родител, който чувства, че времето му с детето е твърде ограничено. Разводът не е просто юридически акт, а той е човешка история със своите страхове, разочарования и погледнато от друга гледна точка с възможност за ново начало. Може би истинският въпрос е не само как да се разделите по правилата на закона, а как да се изграждат отношения, които да установяват трайна връзка във времето. Пожелавам ви мъдрост в избора на партньор, смелост в трудните моменти, а ако се стигне до развод, раздялата да бъде достойна